Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, Фокса, Готио и Терейк ще играем Minecraft Lucky Blocks. И ще се състезаваме, а накрая ще има и питка, за да видим кой ще бъде големият победител и кой е имал най-много късмет. Преди да започнем, ако желаете още такива видеа, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че тази вечер от 20.00 сме на живо в стрим канала, където ще гледаме новият епизод на Къщата на инфлуенсерите, а по-късно ще играем GTA 5 и Fortnite с вас. Така че елате на стрима, а линк към него ще откриете най-горе в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Бате, сървъра умря. Да! Айде, взимайте си хляб! Други работи и да започваме. Аз откривам сезона. Аре, сезона откът ли? Е, чакай, чакай, Терека да влезе. Лакто зуб, бе. Айде. Майнкрафт, но Терека не може да влезе в собствения си сервер. Какво направи, бе? Бах ти мизерника! I'm gonna get charity. Еми аз откривам сезона без Терека и... Аз вече го открих, ръжкам напред, Майнкрафтно съм напред. Майнкрафтно съм пълен с торти. Фокс, ела да отвладнеш. Оф, това е трол блок, бе, брат. Ти хвърляш долу. Ти хвърляш. Скачай за нея. Скачай, прасе. Ти хвърляш. Добре. Взех си ги. Ето виж, като знак на приятелство си оставам една тук. Изтрябвала ми. Ох, спи го тоя дъжд. Е, може ли си го спреш, а? Не. А? Оставям тази торта тук в твоя чест. Така, от вторият блок имам... Имаш приятели. Диамантен меч. Не, шугувам се, нямаш на такива неща. Така, напред. Абра, кадабра! Леле, майко мила! Леле, майко мила! Това не беше по план! Така, смет ви желава, момчета! Пален наркоман! Това не беше по план! Това не беше! Мисля, че се наиграхме! Аз не мога да ги махна! Фокс! Мисля, че направо и компютър му се изключи. Ай, той Фокса! Той Фокса взриви половината свят, не се притеснявай. Вярно ли? Ти като влезеш на първите 10 блока ти ги няма сигурно. Така. Оооо! Видеогейм топки. What, Фокс, ела да те ударя с една топка. Стой! Ела да ти ударя една топка. Ела, бе! Е, сега ще виж аз какво ще ударя. Гледаш ли? Гледаш ли? Не, бе! Чай. Яс, топки! Той му откъсна и главата. Добре. Ще си ги пазя за по-напред. Холи Джизус! Аз съм Исус Христос! Бате, превъртях играта! Екрана ми е целия в сърца! Аз съм безсмъртен. Аз взех супер бок. Опа! Майка мила. А, и аз взех шапка. Наяде. Така. Така. Охо! Добре. Полшън. Какво? Какво е това, бе? Какъв е тоя прът, дето взе? Майко мила. Не, бе. Така, обучици. Какво подява ли те? Пауз с някакъв сигън, дет не можеш да стреля. Мали! Фокс, я гледай! Аз правя така. What the fuck? Какво е това нещо? Къде взе, бе? Това нещо не ми се събира на екрана, човек. Майко. Да, направих ти, ама отдалеч. Да знаеш. Добре. Аз се качвам, няма проблем. Следваш блок. Оп. Мале, това колко атак дели чува. Какво ми дава това? Какво е това? Това са видеогейм ОП ябълки. Добре. Аз пак получавам фонтан. Това са... Ехе. О, не. Фокс, тази диня знаеш ли какво призовава? Какво? Уидър 2. Давай. Направо я хвърлям. Не, не, не. Хвърли си я по себе си. Експи! Йо, йо, oh, я стани такава се. Изчакай, изчакай. Това би ли ти деймидж? Не. Това е нечестно. Кажи това. Това би ли ти деймидж, а? What the fuck? Не знаеш. Не, ти не знаеш аз какво взех. Ти не знаеш аз какво взех. Какво взе? Чакай. Васе, искаш ли да знаеш това колко деймиджа? А искаш ли ти кажа аз колко демич имам? Топ. Ти за какво се помисли, бе смешка? Ти за какво се помисли, бе смешка? Чакай, ти имаш някакъв Infinity Protection ли? Какво е това? Его е. Аз защо умирам, бе?
Ами малко нямаш такова. Беше изгаврен. Оле, мале, какво взимам аз. Това мале, мале, мале. Фокса си мисли, че е силен. Фокса си мисли, че е силен. What the fuck? What the fuck, не е силен. Flying is not enabled on this server. Бате, до сега бях баннат. Краснахме сервера. И ме кикна за flying. Добре, влязвам да ме кикна за летене. Какво? What? Спана на всякъде лъки блок, бе. Мале, почти умрях. Защо стана нож, бе? Готил какво направи? Какви са тия лъки блокове, бе? Готил се гътна. Джиджи. Нормални лъки блокове. И даже влезе в Obsidian Box. Бате, какво се случва, бе? Такъв лъки блок до сега не съм правил. Братко, аз не знам какво се случва. Всичко пъшка около мене. Какво става? Оп. Всичко пъшка, вика. О, не. О, не. Аз излетях. Готио, аз кацам на твой остров. Кикна ме за флайинг даже. Shadow, Fox left the game. Браво, Fox. Не се спомня да съм таканил. О, но. Абе, вие какво сте ми направили с това, бе, Fox? Защо нямам... Намерих уличка. Футфу. Човек, аз съм заклещен в нещо и не мога, нито мога да виждам, нито мога да мърдам. Добре, още. Мале, това е... Пълна психопащина. Аз не виждам. Не! Защо има ендър дракон? Не! Браво, момчета, обихме дракона. Ама защо се спамвам долу постоянно, бе? Сървър крашна май. Май да. Магна ли? Да. Loading dimension. Fuck. Не бях аз. Така, продължаваме. След... Аз също влизам. Много технически проблеми. Оле, още уидъри. А не, това е просто диня. Yeah. Тази диня не спаунва уидъри, това е много добре. И сега гледаш пускат се. Оле, това вече ме плаши като... Internal exception, Java existing connection was found. Добре, да я правим пак. Паля... О! О! Къде отиде, бе? Ще билдвам с лъки блок. Ела тука, бе! Какво си ти, бе? Мале, аз... От кога, къде, как и защо съм го намерил това нещо? Без да знам! Какво? Какво? One hit wonder. 29 трилиона. Да! Не, добре, виж... Аз също го имам, просто се комбинираме срещу тях. Добре, сега... Защо да не махнем тези one hit неща? То така няма да има бой. Много искаш, момче. Опаля. Мале, човек. 30 милиона на Nether Star. Момче, да, аз не мога да скача горе пак. Казвам се. Бате, не знам кой има повече цифри. Е, това трябва да има повече цифри. Пак колко е, бе? Това е 1 милион. Това е повече от 1 милион. А, добре. Взех меча на Господ. Пише Godsword. Опа, чекай. Били си? А защо постоянно виждам забранени сайнове, човек? Не знам. Си изкачвам. Я да изям една такава ябълка. Оф, не мога, ще се гърна. Аз чупя на някакъв бок. Така. Добре. Пак ли падна, бе? Брат, аз нищо не виждам. Оле, тоя меч даваше нещо. Кво е това? The best sword in Minecraft Windows 10 Edition. Ужас, кам! Така. Не, не. А, това просто ми спанава. А, така е. Огън. Добре, как да го махна това, братле? Смисъл, какво ми го прави това? Леле! ГГ. Разбирам. Окей. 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 Май ни спасих. Май, май. Какво подява ли те? Емералд, вау. Така, аз може ли да получа нещо хубаво? Не, мерси, това не го искам. А полата ли го прави? Май да. Така. Бърле. Кой стреля, бе? Чупя. Така... Fortress Treasure, я да видиме. Какво има в това нещо? О, запалка, вау! О, не!
Някакъв айтъм не ти позволява да чупиш. Махна всичките айтъм. Аз тук това нещо го махам. Аз тък горе. Диаманти. Бам. Така. А какво даде бе? Нищо. Нали геймод? На геймод 2 трябва да съм, нали? Калай! Оле, мара, колко реда сърца имате? На геймод 0. Вие колко реда сърца имате? Може и това да е било начин. Омага, юзлес! Вие нямате вече никакъв шанс. Да бе, Фокс, добре, аз съм със същата броня, благодаря. О, не! Ало? Фо стара бе, що е тъмно? Аха, да, същата броня, помага ли тя? Лелей! Колко сърца имаш? Заминах, не знам къде съм. Flying is not enable, стигаме! Как да си клир на ефектите? Не! Не! Аз си изтрих целият инвентар без дискъм, как мога да си го върна? Оле, мале. Не можеш. Не можеш. Никакъв начин. Скамна се съм. Е, какво да се скамна съм? То хиляда неща бъгнаха, човек. А как ще си изтриш инвентара? Исках да си махна един ефект и не знаех, че клир ще ми махне това нещо. Ефект. Имам Lucky Block Weapon, братле. Много яко. Така, ядим сега. Това нещо трябва да ми донесе късмет. Много се надявам. О, но. Пожелавам ти късмет. Всичко, което знам, че във сет, ти взимаш последното място. Да, да, да. Аз така си помислих. Така, да, аз май взимам последното. Три блока. Котио вече стигна, това е нечестно. Брат, Котио, аз стигна, той да спадна 15 пъти, аз го прелетях по вента, само да кажа. Прелетя. Да? Оле, оле, оле. Айде бе игра. Оле, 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 оле. Знам, че ме искаш. Не, не те искам. Добре. Оле. Еми, след 300 мъки. Елате на някъде на изчистено, бе, елате на сам. Аз ставам долу. А, що е толкова бърз тоя лут, бе? Не знам, не знам. Така. Еми, айде. Къде е последния? Аха, ето го, гномеца. Добре, на 3. Чакай бе, на 10! А, добре, 10, 9, 8, 7, 6... Маля, аз съм олигофен. Аз пия и това, безсмъртен съм вече. 4, 3, 2, 1. Елата ми. Така. А, не, аз имам план. Я се разкарай! Мале, толкова направи. Мале, толкова направи. Ева тук бе, момче. Ева значи, тук бе, момче. Слушайте ма сега, слушайте ма. Абе, ти защото се телепортираш, бе? Отдръмнах те. Искаш ли топки? А, не, не. Ева тук. Искаш ли топки? Как не си имаш девиш, бе? Ева тук как бяга, страго е. Не мога целваш. Страго е от мене. Страго е. Ева. Не, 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 без такива топки, бе. Аре, ела. Хвана ли те? Аре, ела се пиме. Хвана ли те, бе? Не. Бах ти мизерника. Виж, не, дори не ти използвам силния меч в момента. Няма, аз губям стопките, брат. Топка. Така ли бе? Аз ще те дрънкам. Аз ще ги чакам, аз ще ги чакам да се побият малко и ще ги убия стопки. Това няма биене, той бяга. Добре, прострат. Почвам ли прострата? Ох, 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 ох. О, не. Кой не, ме хвърля стопки, бе? Заобгради го! Не, е, нямам думи. Умира ли тоя? Нямам думи. Е, това е. Това е просто много. Това е просто много. Вие просто си хвърляхте топки, гледай го. Това просто е пуси мув. Той не иска да се бие. Топки, опа, сложиха топките. Сега ще те издрусам. Не, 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 няма, няма, не съм предснея. А то, що се включва, бе? Кой е той, що е? Аз нещо не виждам, само червено виждам човек. Не знам дали те удрям въобще. Аз тебе те удрям. Бах ти, що не умираш, бе? Безсмъртен. Безсмъртен съм, бе, човек. Я съм безсмъртен. Чай, това... Ама аз съм по-безсмъртен от тебе! Дали? Не, не вярвам. Ние сме безсмъртни двамата с тебе. Трябва да... Щупих му нещо. Щупих му главата. Няма му главата! Бе, слушай сега. Бронята ми верно... замина. Топка. Топки. А, Фокси, ти ли имаш това, бе? Топки ли шедеш? Топки ли шедеш? Ама ти имаш същия панталон като мене! Аааа, така е, да. Да, така е! Слушай сега, аз си хапна малко картофче, така става ли? Стой да спучина малко само. Дери го! Моля се, моля се включа. Аз мисля, че сме равенство! Да, си се усещам равенството за човек. Аз мисля, че... Чай да пробвам нещо друго. What? One time...
Това на билите Дейми... Оу! Мъртъв! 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 Кво ма убие? Топките са много пи нещо. Чакай, аз не съм убих. Готов! Всички сте мъртви! Всички сте мъртви! Всички сте мъртви! Ама той също умира! Не умирам! Аз съм на фул! Аз съм на фул! Аз искам да кажа, че Scam Potion of Resurrection не ми помогна. Ама виж, е това най-апното нещо, май. Чакай, ти ли си чукал? Това е ефект за това. Мале, мале. Да, айде това. Издрусани. И то без всичките неща, защото си ги изгубих половината. Стронгболовете са най-опи. Да, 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 да. Това е нещо, което може да ни убие. Мале, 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 мале. Еми, ай, GG. И така, макар и да си изтрих инвентара, успях да си върна някои предмети и въпреки, че не си върнах всички, пак успях да победя. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, шпете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!